На това място някога е било кафенето, което е събирало известни писатели на България. Било е покрив на срещите им, на конфликтите им, на слухове и лъжи, на амбициозни планове и драми. Съвсем близо до писателското кафене на Ангел Кънчев 5 на улица Раковска живее една от най-известните някога поетеси и писателки на България. Някога е времето преди 9 септември 1944 година. Времето, когато Яна Язова е едно от най-нашумелите имена в писателските среди и една от най-бляскавите дами в литературните кафенета. Яна Язова надали някога е прекрачвала прага на Ангел Кънчев 5. Редом с други известни творци на българската литература, тя е яростно запратена в миналото, отречена не само безпрекословно, но и с презрение. За известно време името й бива често споменавано на масите в писателското кафене. Поводът – загадъчната смърт на писателката. Тялото на Яна Язова е намерено полуразложено. В тогавашната преса подобни инциденти не намират място, но и София бързо плъзват слухове за убийство и грабеж. После всичко стихва и в писателското кафене отново забравят Яна Язова. Случилото се в дома на писателката и причините за смъртта й по-вероятно е завинаги да останат неизяснени. Но в тази къща кръците е могло да бъдат привлечени не само от бижутата. 30 години забравената Яна Язова не престава да пише, въпреки че вратите на вестници и издателства са затворени за нея. А това някой не е забравил. Някои от тогавашните съседи на писателката са споделяли, че лампата в дома й е продължавала да свети много след вероятния ден на смъртта й. По-възможно е не бижутата, а ръкописите на Яна Язова да са били най-ценното за кръците. Така или иначе, някои от тях мистериозно изчезват. Сред тези ръкописи са били исторически романи, а един от тях – за Народния съд. На 23 май 1912 година в Лом се ражда Люба Тодорова Ганчева, бъдещата Яна Язова. Баща й, Тодор Ганчев, е завършил философия в Цюрих. Майка й, Радка Бешикташева, е от прочут калоферски род. Родителите на Люба са учители и ранният интерес към литературата на дъщеря е напълно законен. Завършва гимназия в София през 1930 година. Активната си писателска дейност започва на 18 години. Нейн литературен кръстник става професор Александър Балабанов. Тяхната връзка няма да престане да дразни литературните среди близо 20 години. Ще им се присмиват и ще съчиняват подигравателни стихове по техен адрес. Но въпреки това, любовта между колоритният професор и красивата млада поетеса ще живее защитена от собствената си сила. Когато отидох при него, аз имах 5 тетрадки с по 100 листа, написани от двете страни с стихове. И той се учуди, че толкова много съм работила, че толкова млада съм могла да напиша толкова много стихове. Накара ме да прочета нещо от последната тетрадка. Преди това ми посочи купища тетрадки, стихове, разкази, романи, пращани през всички години от всички краища на България да ги прегледа и ми каза: ти ми прочети само няколко стихотворения и аз по тях ще видя дали има нещо от теб или не. Ако видя, че няма нищо от теб, ще ти кажа да се заловиш с някой друг занаят. Това бяха първите му думи. Мнозина си мислят, че господин Балабанов е добър човек, че е много мек и отстъпчив. Но той мене за едно стихотворение 16 пъти ме е връщал. Понякога остро ми се караше, като ми казваше в гнева си, че съм се подигравала с поезията си. Професорът в Софийския университет, основателят на катедрата по класическа филология, забележителният познавач и изследовател на антична и българска литература, лауреатът на международната Гьотева награда, е един от най-колоритните фигури в обществения живот. Артистичен, емоционален, пословично разсеян. Пише и стихове. И макар че не в поезията е силата му, в
стихотворението си «Автобиография» сам се е портретирал изключително точно. И мраз, и жар, и роб, и цар, и гроб, и ден, и лъв, и мек. За всеки час, такъв човек съм аз. Александър Балабанов дава на Люба Ганчева запомнящия се псевдоним Яна Язова. На своя литературен кръстник, младата поетеса и студентка в Софийски университет пък посвещава първата си стихосбирка Язове. Аз съм балканът с гънки усойни. Яс е сърцето ми в гръд в каменена. Моите песни са много нестройни, че всички реки съм в мене приела. Връзката между поетесата и университетският професор не остава тайна. И те, без да я превръщат в крещящо предизвикателство, не полагат особени усилия да я скрият. Необикновената външност на Яна Язова, нарастващата и литературна слава, не на последно място клюките, които я следват по петите й, я правят привлекателна за много млади мъже. На осъщественият брак на Яна Язова с Ганчо Табаков добавя нов драматизъм във връзката и с Балабанов. В писмо до Париж Балабанов пише: Моя вечна и бездънна и огнена любов, моя мо, мое сърдечно дете, моя мъченица, на мен не ми е никак до личността на Ганчо Табаков, който си един доста интелигентен и способен деен човек, който ще успее много в живота си. Бях тъжен и страдах адски, защото ми отнемаха живота, отнемаха ми диханието. Мое дете, моя сърдечна рожбо, каквото и да стане с мен, само да съм жив, ти безусловно и без всякакви тързания и съмнения можеш да разчиташ на моята любов. Аз ще те избавя, дори и в ада да си попаднала. Аз ще те избавя, дори и в ада да си паднала. Аз ще бъда твой и ще те издигна пак от всякакви долове и пъкли. Не се бой. Кураж. Аз ще те браня. Табаков, нищо няма от твоето голямо и светло и чудно царство на истинската радост. Огън и вода не могат в една чаша да живеят. Кореспонденцията между Яна Язова и професор Александър Балабанов е едно забележително свидетелство не само за силата на чувствата между тях, но и за едно време, което днес като че ли ни се струва все по-трудно разбираемо. Любовна страст, неотделима от страстта към литературата, към обществени идеали, градус на живеене, присъщ само на едрокалибрени личности. Тази кореспонденция, в която Балабанов се обръща към Яна Язова с мо, а тя към него с Аксел Ра, е част от литературното им наследство и оцеляло доказателство за човешката им неприкосновеност. Въпреки че обхваща повече от десетилетия, въпреки остротата на отделни писма, тази кореспонденция разкрива и забележителна, непроменяща се интензивност на чувствата. Любезни господин Табаков, вие ми писахте от Париж, че сте говорили за бъдещето на госпожица Яна Язова. Също ми писахте, че няма да я отнемете от нейната среда и от нейната поезия, на която тя дължи всичко. И име, и сила, и въобще каквото и да е значение. Всъщност виждам, че вие не удържахте нито едно от обещанията си. Тя е съвсем дезориентирана в своята работа. А колкото до милионите, които сте обещавали още в първата среща, за това не бива да се говори. То не е толкова важно. За човека стигат и по-малко средства, за да живее честно и да твори. Тя няма да може нищо вече да сътвори и поради средата, в която искате да я вкарате, и поради ограниченията, които искате да й наложите. Те са за една посредствена домакиня, но не и за поет. Аз готвих Яна Язова за България. За поезията. Аз не искам и не мога да бъда свидетел на един брак, в който ако стане, ще почива всецяло на лъжата. Ето защо, още веднъж изрично ви съобщавам, че се отказвам от всякакво кумство и съучастие в погубването на нейния талант.
Затягащия се любовен триъгълник налива нова сила в клюките и подигравките. Всъщност, тогавашна София, опитваща се да постигне лустросани наглед фасони и нрави, далеч не се е освободила от консерватизма си, нито се е приближила към толерантност спрямо личния живот на хората. Връзката между професора и поетесата е обект не само на добронамерени карикатури. Поетичните успехи на Яна Язова се обясняват главно с застъпничеството на авторитетния Балабанов. На тази позиция са мнозина. Сатириците от вестник Пладне не подминават възможност да се присмеят на Балабанов за увлечението му и да наострят перата си върху професорският гръб. Може да съм трътлести набит и отвътре да съм кух и празен, може да съм рошев и немит и като готвачка мазен. Може всичко, може господа, кой каквото иска, нека казва, но нали за мен милее тя, нежната поетка Яна Язова. Но уви, едно ме мъчи мен. Както съм завеян и разсеян, може да се случи някой ден да заваря други мъж при нея и да сметна, че това съм аз. И спокоен после да приказвам, че целува мене с дивна страст сладката поетка Яна Язова. Нито веднъж Яна Язова не прави опит да се защити от злостните удумки, въпреки че в писмата и до Балабанов често личат изтощени нерви, преливаща болка. Яна Язова повтаря в стоицизма си една друга поетеса, също удумвана заради любовта си, Мара Белчева. В написаното от Яна Язова по повод смъртта на Мара Белчева личи уважение, симпатия, усещане за сродни съдби. На огърлицата, на която хората бяха нанизали лошите си езици, Мара Белчева ми беше нанизала едно бисерче. Мара Белчева и Яна Язова правят усилия да изчистят конфликта между Славейков и Балабанов от привкуса на свадата, да го осветлят пред наследниците като сблъсък на силни характери с различно разбиране за литературата, на която и двамата са се посветили. Те имаха много различни схващания, но те се уважаваха един други и всеки знаеше достоинствата на другия. Те се обичаха и уважаваха, както сега не могат вече да се уважават и ценят, и да бъдат големи приятели двама големи хора с толкова различна природа. Въпреки разпространеното мнение, че Александър Балабанов отваря врати пред поетесата, използвайки приятелствата си, тя самата също има заслуга някои от тези приятелства да бъдат заздравени след остри литературни спорове. Благодарение на Яна Язова, професорът става чест гост на клуба на българските писатели. Участва в разговорите на чай, подкрепя с авторитетния си глас женското творчество. Това обаче не е пречка някой от членуващите в клуба писателки да бъдат сред най-усърдните в ухулването на връзката им. Въпреки че продължава да я наричат правописната грешка на Балабанов, Яна Язова продължава упорито по своя път в литературата. Немалък читателски кръг очаква след двете истихосбирки нови поетични творби. Втората истихосбирка «Бунт» получава наградата на Министерството на просветата. Яна Язова обаче прави още по-рискована и предизвикателна спрямо многобройните си противници крачка. Насочва се към белетристиката. През 1936 година излиза повестта Анна Диогерова. И отново оценката на литературните и достоинства върви след слуховете на кой герой е прототип Александър Балабанов. Безспорно фигурата на професора е разпознаваема не само на страниците на Анна Диогерова, но и в романа «Капитан», в пиесата й «Последният езичник». Днес, когато времето е поистрило зъбите на клюката, можем да погледнем на това непрекъснато завръщане към образа на обичния мъж, като на драма, превърнала се в непрекъснато творческо търсене. Яна Язова създава внушително белетристично творчество. Романите Бенковски, Левски, Александър Македонски, Война. Публикуването на някой от тях тя не доживява, но каквито и да са оценките тогавашни или днешни за литературните им качества, не може да се отрече смелия им размах. Тази странно красива жена, чиято стройна фигура,
Карикатуристите с удоволствие подчертавали, в контраст с фигурата на Балабанов, е била преизпълнена от страст да вижда човека в простора на историята, в епичните сблъсъци и величавата му самота. В житейския роман на Яна Язова самотата също има постоянно присъствие. В писмо до Балабанов, писано още през лятото на 1941 година, поетесата изповяда. Ти ми казваш: без мене ти ще погинеш в най-ужасна мизерия. Ти и твоята поезия. Вярно е, че у нас Мо, на която ти говориш той, загина в уния тъмни и бурни дни, когато се бореше за своето и твоето щастие. Но поезията ми стана по-силна и крепка. Аз останах в живота самотна. По-самотна, отколкото всички мои близки. Навеки загубих радостта си, спокойствието си. Тъй се чувствам сама в живота. Ако ние се оженим, моят живот ще се превърне на хиляди пъти по-голям пъкъл, на едно затворничество. Там ще изгния аз, без да имам кураж да се боря дори за моята поезия, която ми остана едничкото мое нещо на света и заради която ще живея от сега нататък. Бездомните души, наскитащи умрели, не ще ги нищо утеши. Живели някога, живели, измрели, изгорели. Сега са ветрове, сега са вихрове. И свирнат, полетяват, те блъскат и отскачат. Преградите помитат и пътя си забравят. На 9 септември Яна Язова е само 32 годишна. За една писателка това би трябвало да е началото на зрелия период от творчеството й. За Яна Язова тази дата е края на публичния и писателски живот. По време на бомбардировките изгарят немалко от ръкописите й, но още по-страшна в очите на авторката им е съдбата на тия, които никога няма да бъдат публикувани. Тя, която винаги обичала да пътува, прекосила е Палестина, Турция, Гърция, Египет, Германия, Сирия, Австрия, Унгария, Чехия и предстоят единствено самотните пътешествия между дома и малкото й останали приятели. Тя е бивша, отречена, осъдена на забрава. Прекъсват и писмата до Балабанов. Последните от тях издават все по-силна самота. Здравето на професора бързо се влошава, а и него новата власт известно време гледа със съмнение. Яна Язова намира сили да го окуражи в дни, когато самата тя се нуждае от подкрепа. Светът няма да остане вечно тъй страшен и грозен. Пак ще има нужда от поезия. Такива времена не могат да бъдат много спокойни, но ние ще ги изживеем и спокойно ще доживеем дните си. Яна Язова не спира да пише. Не престава и да тропа по вратите на овластените си колеги, от които зависи отпечатването на произведенията й. В писмо до Георги Караславов, тогава главен секретар на Съюза на българските писатели, надявайки се трилогията и примери да бъде публикувана, прилага рецензиите на Димитър Талев и Георги Томалевски. Но друга е официалната оценка на тогавашното издателство «Народна култура». В нея се четат констатации за творческата недисциплинираност, словоохотливост,
накрая идва ред и на най-тежкото обвинение. Не проличава класовото разслоение на народа. Присъдата. Романът да не се включва в плановете за близките 1-2 години. Въпреки обречеността на усилията си, Яна Язова продължава да пише и се защитава, вярвайки, че ще намери справедливост. През лятото на 1974 година, когато умира, Яна Язова е била на 62 години. За повече от литературните си съвременици, тя е мъртва от години, въпреки че с много от тях в миналото се е свързвали и приятелства. За младите писатели тя е непознато име. И все пак, макар и мълчаливо, е имало кой да следи какво излиза изпод перото й. Вероятно, криейки се от този плашещ интерес, през последните години Яна Язова крие над какво работи. Романите й започват да излизат в края на 80-те години. Литературните критици започват да се вглеждат с внимание в тях. Скоро след тях се появяват още заглавия. Война, афоризмите «Златни искри на скръпта», писани през различни десетилетия. Днес никой не оспорва присъствието на Яна Язова в българската литература. Може би през последните 15 години не е имало друго име, тъй шумно завърнало се на литературната сцена след годините на забрава. Но ако ръкописите на романа й могат да бъдат разчетени от всеотдайните литературни търсачи, житейският роман на Яна Язова като че ли е съдено да остане с много слепени завинаги страници, които ще останат непрочетени. Неокосената трева на твоя пропукан гроб говори за покоя. Идвам аз и още чука пред мен пръста в черна дълбина. И днес за мен още би и камбана. А дъждовете от пролет и от есен, с плач студен и с нова бурна песен, измили са ти името от кръст. И той затулен от тревата гъста, и той като всички хора ми разправя, че най-подир аз трябва да забравя.